Нека бъде слава на нашия Господ Исус Христос. Добре дошли тази вечер отново да прекараме време в Неговото присъствие. Готови сте тази вечер да чуете Божието Слово? Знаете ли, тази вечер Бог иска да ви насърчи, понеже Той знае кой от какво Слово има нужда. Затова тази вечер може да се обърнем наляво и надясно да кажем: Бог има Слово за теб. Наистина Бог тази вечер има Слово за всеки един от нас. Бог иска да повдигне нашия дух, за да може ние да знаем, че сме много ценни пред Неговите очи. Темата, която заедно с вас искам така заедно да разгледаме, се казва: от нищо нещо. От нищо нещо. Много хора се измъчват и се подценяват. И си казват: знаеш ли, от мене не става нищо. Аз съм просто едно нищо. Аз съм просто една кръгла нула. От мен не става абсолютно нищо. Но аз искам да ти кажа, ако същите неща ги казваш за себе си, искам да ти кажа, че ти си в лъжа. Искам да ти кажа, че ти сам се заблуждаваш. Понякога идва в нашия живот мисли и си казваме: защо живея? По-добре да умра. По-добре да не съществувам. Има ли моменти такива в вашия живот? Аз имам. Колко от вас има такива? Защо живея? Знаете ли, Бог е създал Слънцето с цел. И целта на Слънцето е каква? Да свети. Да свети, да ни топли. Бог е създал Луната с цел. Знаете ли? Бог е създал и теб с цел. Всичко, което Бог е създал с цел. Всяко дърво, което Бог е направил, го направил с цел. И целта на всяко дърво е да дава какво? Плод. Ако ти мислиш, че от теб не става нищо, искам да ти кажа, че става от теб нещо. Защото Бог не мисли така, както ти мислиш. Знаете ли, че дяволът има мнение за нас? Той идва при нас и ни казва: ей, човече, ти си нищо. От теб не става абсолютно нищо. Не се опитвай да правиш нещо, защото ще се провалиш. Но аз искам да ви кажа тази вечер, че вие сте нещо. Бъдете благословени. Амин. Тази вечер Бог иска да ни насърчи. Може би наистина са възниквали такива въпроси в нашия живот. Дали наистина съм нищо? Дали наистина от мен не става абсолютно нищо? Дали аз самия като човек мога да направя нещо за Бог? Затова Бог тази вечер иска да ни докаже, че ние сме нещо. Нещо много специално в Неговите очи. Знаеш ли, брат Алекс, ти си нещо. Брат Дашко, ти си нещо. Сестра ми, ти си нещо. Ти не си нищо, ти си нещо. Защо? Защото Бог ти е направил нещо. Знаете ли, някога ние сме били в нищото. Били сме в този свят. Но Бог ни е взел това нищо, за да ни направи какво? Нещо. За да ни направи нещо. Знаете ли, целта на Бог е да направи от нищото нещо. И това нещо, което ще направи Той, е нещо специално. В Битие 1 глава, 2 стих, още в начало, гледаме как Бог иска да направи нещо. И казва така: а земята беше неустроена и пуста, и тъмнина покриваше бездната, и Божия дух се носеше над водата. Знаете ли, преди Бог да реши да направи нещо на тази земя, е нямало абсолютно нищо. Но ето вижте тук как Божието сърце се крие едно желание да направи от нищото нещо. И какво направи Бог? Първото нещо, което направи Бог, и Бог каза да бъде светлина, и стана светлина. Според те, брат, светлината важна ли за нас? Защо?
цел, така ли? Аз искам да ти кажа, че ти също си създаден с цел. И ти си нещо, не си нищо. Не позволявай на дявола да те малтретира. Не позволявай на дявола да ти говори куп лъжи за твоя живот. Ти си Божие дете. Ти си нещо много специално. Бъдете благословени. До тук видяхме Божията цел и Божието желание. Как Той иска да направи от нищото какво? Нищо. Знаете ли, в Битие 2 глава, член 7 стих, там казва така: и Господ Бог създаде човека от пръст, от земя и вдъхна в ноздрите му жизнено дихание. И човека стана какво? Жива душа. Според нашето човешко виждане, когато погледнем към пръста, тя не става за нищо, нали така? Като я погледнем така. Но Бог ви видя нещо специално. Бог ни взе от нищото, Той ни я оформи и направи от нищото какво? Нещо. От пръст направи човек и това си ти. И не само това. Ти беше нищо до онзи момент, в който Бог не вдъхна ноздрите ти. Какво? Жизнено дихание. И от тогава нататък ти си нещо. Нещо много специално. Затова започни от днес да търсиш специалното в себе си. Знаете ли, понякога ние търсим лошия си характер, лошите си действия, а не казваме: чакай да видя дали има нещо добро в себе си. Чакай да видя какво добро нещо е създал Бог в мен. Ако дявол ти казва: от теб не става нищо, ти му кажи: може и да съм нищо, но Бог ще направи от нищо нещо. Амин. Амин. Ако ти си нищо, Бог тази вечер иска да направи нещо от теб. Нещо много специално. Бъдете благословени. Гледал съм един клип в Африка. Как едни африканци употребяват гума, една гума, която не става абсолютно за нищо, и от тази гума правят чеки, които продават. И взимат пари. Според нашето виждане, тази гума не става за нищо. Но те правят от нищо нещо. Нашия брат Асен, така като погледнеш една ламарина, е нищо все още. Но когато започне да я направи, тя става какво? Нещо. Нещо специално и нещо с цел. Затова Бог тази вечер иска да ти каже: ти си нещо. Ти си нещо специално с цел. Нека Бог да ни благослови. Амин. Защо Бог иска да направи нещо според вас? Знаете ли, че Бог търси нищото? Какво казва Словото в Лука 5:31? Здравите нямат нужда от лекар. А кой? Знаете ли, много болни са идвали при Христос, нали така? Които бяха смятани за нищо. Вартоломей беше смятан за нищо. Беше отхвърлен някъде настрани. Но Бог не гледаше с човешките очи към него. Хората си казваха, че от него не става нищо. В този момент Бог знаеше мислите на хората. И Бог искаше да докаже на хората, че може да направи от нищо нещо. Затова не позволява на дявола да ти казва, че си нищо. Време е да се съпротивиш. Грехът си търси място в теб. Дявол търси място в теб, за да ти говори. Но ти не позволява.
за тези, които бяха смятани за нищо. Той е дошъл за блудниците. Дошъл е за прелюбодейците. Спомняте ли си в Йоанна 8 глава какво пише? За прелюбодейката. Доведох една жена при Исус и му казаха: Учителю, тази жена е хваната в самото дело на какво? На прелюбодейство. Според Моисеевия закон, тази жена трябва да бъде убита с камъни. Ти какво ще кажеш? С две думи тези хора искаха да кажат на Исус: Учителю, от тази жена не става нищо. Тя е просто една прелюбодейка. Исус казва така: ако вие се мислите за нещо, ако вие се мислите за праведни, ако вие се мислите за безгрешни, затова Бог прави от нищото нещо. Време да осъзнаем, че ние сме нещо в този свят. Нека Бога ни благослови. Когато хората виждаха прокажен човек, какво правиха? Те се дърпаха от него. Защо? Защото беше прокажен, беше нечист. А според закона, ако ти се докоснеш до нечисто, веднага ставаш нечист. Понеже фарисеите знаеха това, понеже хората знаеха това, те се отдалечаваха от тях. Но Христос какво направи? Вместо да се отдалечи, Той какво направи? Той се приближи до тях. Защо? За да покаже на хората, че те са нещо в Божия речи. Понякога ние гледаме хората и им казваме: не ставаш за нищо. Понякога гледаме някой болен и му казваме: ти си нищо. Понякога гледаме нашите брати и сестри как се решават и им казваме: ти си просто един грешник. Не става нищо. Време е да осъзнаем, че всеки един от нас е нещо много специално. Нека Бог да ни благослови. Дявол се опитва да промени нашия мозък. Иска да ни малтретира, като ни предлага мисли, че ние сме просто един грешник, за когото няма спасение. Затова Бог тази вечер иска да ти каже: ти си нещо, което аз много обичам. Ти си нещото, за което аз дадох своя син. Ти си нещото, за което аз пролях кръвта си. Ти си нещото, за което съм готов на всичко. Ако ти случайно не си мислиш, че не става нищо от теб, тази вечер Бог иска да промени твоето мислене. Амин? Амин. Ако до сега са ти казвали, че си нищо, сега Бог ти казва, че си нещо. Ако до сега си мисли по един начин за себе си, сега Бог иска да мислиш по друг начин за себе си. Колко от нас знае, че имаме ум Христов? А според вас, как мисли Христос за нас? Дали Христос мисли, че сме нищо? Не. Христос мисли, че сме нещо. И Христос вярва в нас. Христос разчита на нас. Той е готов. Винаги ни помага. Затова, нека винаги, когато дойде дявола и ни каже, че сме нищо, ние да му кажем: аз съм нещо, защото Христовата кръв ми уми от греха и аз съм нещо много специално. Нека Бог да ни благослови. В Първо Петрово 2:9. Казва така: вие сте избран род, царско свещенство, свят народ, народ, който Бог придоби, за да възвестява превъзходството на този, който ви призова от тъмнината в своята чудна светлина.
Искам тази вечер да ти кажа, че ти не си случайен. Че ти си цар. Че ти си царица. Ние сме царе. Ние сме нещо много ценно. Дявол се опитва да вземе от ума ни, словото, което Бог ни дава. Затова ние понякога се проваляме. И започваме да се съмняваме в Бог. И казваме: Бог, Боже, защо си ме създал? Защо съм жив? В 1 Коринтияни, 1 глава. Първо Коринтияни, 1 глава, 27 стих. Казва така: но Бог избра онова, което е безумно в този свят, за да пострами мъдрите. Бог избра онова, което е слабо в този свят, за да пострами силните. Бог избра, чуйте, Бог избра онова, което е горно и презряно в този свят, което е нищо, за да съсипе онова, което е какво? Нищо. Бог избра те, за да пострами мъдрите. Бог избра нищото, за да съсипе онова, което е нещо. Ето за какво Бог те избрал да бъдеш нещо. Бог избира онова, което е долу в този свят, онова, което е презряно и отхвърлено, за да покаже на народа, че сме нещо, в Неговите очи. Бог избра те, Бог избра и те, защото сте нещо. Бог да ви благослови. Искам тази вечер да ти кажа, че Бог има много специален план за теб. Ти си много ценно нещо. Разбери го това. Създаден си с цел. Има една мисъл, която казва: колкото по-лошо мнение има човек за себе си, толкова към по-лошо се стреми и живота му е в лошо положение. Колкото по-лошо мнение има човек за себе си, толкова към по-лошо се стреми. Е факт. Ако ти казваш: от мен не става нищо, аз ще ви дам един пример. В Дупница съм разговарял с един младеж и сме разговаряли за Бог. Му казвам: време да приемеш Бог, защото Бог много те обича. Той казва: да, ама от мен не става нищо. Аз пия, пуша, аз правя различни неща, които не са угодни на Бог, от мен не става нищо. Аз обърнах и му казах: те ще стане нещо тогава, когато се останеш в ръцете на Бог. Той знае в този момент, че пие и пуши. Той има мнението за себе си, че е грешен. И затова той се стреми само към грях. Но ако си казва: аз съм нещо пред Бог, Бог умря за мен, той ще се цели към какво? Към Бога. Затова тази вечер Бог иска да знаеш, че ти си принц и принцеса. Ние сме най-скъпото и най-ценното Божие творение, с което Бог се гордее. Знаеш ли, Бог се гордее с теб? Бог се гордее с това, което е създадено в теб. Макар и аз да не виждам вътрешността ти, за Бог няма значение дали си пълен или слаб. За Бог няма значение дали си висок или нисък. За Бог няма значение дали си черен или бял. За Бог няма значение дали си образован или необразован. Бог те обича такъв, какъвто си. И Бог иска да направи чудо в твоя живот. Затова ти трябва да знаеш, че ти си много ценен и много ценна пред очите на Бог. Спри да мислиш лошо за себе си, защото лошото ще дойде в живота ти. Ако мислиш добри неща за себе си, добри неща ще дойдат в твоя живот. Затова предай живота си на Господа, защото Той има план за теб. В Христос ти си нещо, а извън Него си какво?
А ние, които сме в Христос, имаме велики обещания. Ние, които сме в Христос, имаме една блаженна надежда, че един ден нашия Господ Исус Христос, който ни направи нещо, ще дойде да ни вземе себе си. Амин. Може да се обърнем наляво и надясно и да кажем: ти си нещо в очите на Бог. Вие наистина сте нещо в очите на Бог. Затова, когато дойде дявола и ви говори, и ви казва, че вие сте нищо, от вас не става нищо, вие сте грешни, просто вие трябва да се съпротивите. Онзи човек, който облечен с Божието всеоръжие, е винаги готов за война. Знаете ли, че ние сме във война? И тази война не е срещу плът и кръв. Затова, ако ти си мислиш, че си нещо, нищо, т.е. ще загубиш войната. Но ако ти си казваш, че си нещо в очите на Бог, Бог ще те издига и ще те облече със своето всеоръжие. Амин. Нека Бог да го благослови.